Здравейте, приятели! Това е последния път, в който виждаме тая стая така. Ето, напълно я изчистихме. Няма абсолютно нищо. Показвам ви зад вратата. Да, ето го прозореца, радиатора, другата стена. И това са, общо взето, пода е с балато и някакви первази. Отгоре е този стар вентилатор с тези орнаменти от гипс. Нарочно снимам да покажа как е било в изходно положение, какво е имало в стаята, какво е нямало. И след, може би, надявам се месец, защото ще правим няколко помещения. Искам всичко като приключи да ви покажа и крайният резултат. Надявам се майсторите да са доста добри. Ще ги похваля, ако са такива. Ако не, ще кажа друго. И така, след 10 минути идват и започват с трансформацията. Здравейте, показвам ви другото нещо, което ще правим, освен стаята. На какво положение беше? Ето това всичкото зад мен беше с тапети. Това е коридор, т.е. стълбище. Е така надолу, надолу, надолу. Така. Това всичкото беше с тапети. Аз ги махнах сама за един ден. Днес, втора стъпка, дойдоха майсторите и къртиха тук самият цокъл. И там дупките, където се виждат. Утре може би ще има още малко къртене. После запълване на цокъла, запълване на всички тези дупки. Запълване на всичко. Тук е таблото. Това не знам дали ще го подновяваме. Чудим се какво може да се измисли за него. Самите осветителни тела ще се махат. Купили сме нови. Няма да има цокъл, директно гранитогрес. Ще има боя по стените. Тук тавана ще се маже пак. Доста е мръсен, черен станал с годините. Много години не е правено ремонт. Тук на това стълбище. Парапета, аз искам да го освежим, да го подновим, да го изшкурим и да мажем с някаква боя. Но може и да го сменим. Не знам, ще видим. И от тук ще се слиза надолу. Ето там долу, това е мрамор. Този мрамор също целият ще стане с гранитогрес и това, което е по стълбището, продължава директно с гранитогрес, който е еднакъв. И това помещение, цялото също ще бъде боядисано, подновено. Но това е последна стъпка. Първото е стаята горе, после самото стълбище и накрая това помещение. Утре ще има още подобна работа и може би след това ще започнат да се запълват тези празни дупки, цокли и така нататък, каквото са изкъртили. След това предполагам ще слагат самите плочки и може би тогава ще измерят квадратура за боя да купим. Осветителни тела накрая. И тогава ще се връщаме в стаята, защото майстора на стаята е болен. Майстора, който пък ще прави плочките и цялото стълбище и другото помещение долу, той идва днес. Така че ще ви държа в течение. Здравейте! Втори ден снимам какво става на стълбището. Майсторите днеска също доста са поработили. Показвам какво случва. Не первазът, парапетът, който можехме да го запазим, просто да го подновим или щяхме да го сменяме, майсторите директно са го скъртили. Ето, няма го, така че трябва да слагаме нов. Другото, което са направили, показвам. Ето тук самите стълби са запълнили. Ето това всичко е запълнено. Утре ще запълват ето тези пукнатини всичките.
Ето тук. Виждате. Доста са поработили. Утре казаха, че започват да лепят самите полочки. Може би, за да може да си живеем все пак, нали, трябва да спим тук, да не ходим до другата къща. Ще ги правят през дена, за да може на единия ден да си качим, да си спим, да изсъхнат половината, а другия ден другата половина. Ето тук, личи си, че няма парапет. Ето. И така е долу-горе. Сложили са тук някаква лампа, някакъв кабел да виждат по-добре. Отворили са и таблото. Явно нещо е трябвало да бутат бушони, дигат и така нататък. Доста са неща са свършили, но след като залепят семените полочи, гранитогреса, след това стените също доста работа има. Шпакловка, да се изглади абсолютно всичко, защото ще слагаме, мисля, от пясъчната мазилка. Самият и таван. Ще видим как ще го правим, какво ще подновяваме. Тук имаме врата за обръщане, която е към тавана. След това ще се продължава надолу помещението, но се надявам след самото стълбище, докато стане, да ни върнат обратно горе в самата стая, която ни е най-така с мейрак искаме да подготвим, защото ще е много интересна. Ще ви снимам утре пак. Здравейте, вижте днес какво са свършили майсторите. Площадката са я покрили с нещо, както и стълбите, някои надолу. Ето там стената и тук вече направили са, да, замазка, мисля, че се казва. И утре ще почнат там, където е тази замазка, да слагат плочки. И ни стъпваме там, където няма замазка. И на следващия ден, вероятно, ще е обратно. Да видим колко дни ще продължи всичко. Има доста работа, аз мисля, че става по-бързо, въпреки че двама идват. Нещата са доста. До скоро! Здрасти, хора! Има малка промяна. Също 2 дни не съм снимала. Директно показвам какво са свършили майсторите в тези дни. Отгоре до долу на едното равнище на стълбището са налепили. Цялото е готово. Това е от вчера и от днес. Вижте, там горе е вратата. До тук долу. До самата площадка. Площадката се оставили свободна, за да може да стъпваме. И отдолу вече от самата площадка 2 стъпала имаме направени. Остават още 6. Горе-долу това е лошото, че ги лепят наистина, мислиш, че ще ги лепят през стъпало, за да може да стъпваме, да минаваме все пак. Но всичко е правено отгоре до долу и много трудно с нощи се качвахме. И тук по това парапетче, което го няма вече. Тук държи се за стената, нали, доста е трудно. Но да се надяваме, че, нали, вече, когато качвахме разни неща и слизахме надолу, стъпвахме и върху самите плочки и се надяваме да са били поизсъхнали достатъчно. И да видим резултата. Предполагам, че щом остават 6 стъпала, те вчера бяха налепили 4, мисля, че или 5. Днеска също 5. Гледам, че са налепили, да. 5. Предполагам, че утре ще довършат, утре не, утре е събота, ще довършат, когато дойдат в понеделник, вероятно, долу. Това е последното. Е тук. И след това започваме цялото това помещение. Там, където е вратата, зад нея, така ще се прави абсолютно всичко. С този гранитогрес, продължавайки от стълбището към това пространство. Но майстора, този, който е за плочките, ще налепи стълбището и той си продължава в другото пространство. Другия майстор пък почва и тук стените, зад мен, пред мен. И така ще ги шпаклова, заглади, грунтира и след това започва боядисването. Надявам се да стане, коридора да е бързо готов. Предпочетох първо стаята да направят и след това да се мини през коридора, да не се после новия коридор, през коридора да пренасят боклуци и работи. Но така се случи. Това е за сега. Ще ви държа в течение и до скоро!
Здравейте! Показвам ви след няколко дни вече, защото не ми снимаш всеки ден едно и също. Горе-долу сме на финала, така да се каже. Снимам докъде са стигнали майсторите. Ето, показвам. Само е тук остана да се залепи. Тоест, площадката преди входа на втория етаж. От тук така до долу площадката и следователно тук. Това нещо всичко е залепено. Както виждате и по цоклите има до-долу. Тук остана единствено. Долу по цоклите също има. От към лепене на самите плочки е това. Най-накрая казаха, че ще сложи парапета. Дойдоха да вземат размери. Ще ни кажат цена утре. И така. Но това е само от гледна точка на самите стъпала. Облечени са отдолу. Показах колко малко остава. Утре ще го довършат понеделник. И след това трябва да започнем прословутите стени. Има доста работа по тях, както се вижда. Тук, виждате, там долу. Всичко е на дупки, трябва шпакловка. Много работа има. Тъй като нещата стават бавно, доста бавно, ама славно, по-добре бавно, отколкото въобще. Доволни сме и на това. Сега, след 2 седмици, може би, работа на самите стъпала. Колко броя стъпала са, сега ще ви кажа. – 15-16 стъпала, плюс малката площадка, която е между двете стълбища. Може би работата това е 2 седмици. Надявам се стените, друг човек ще идва за стените, надявам стените да станат бързо. Но като виждам как върват стъпалата, доста бавничко беше. Надявам се до края на юни месец, което ме съмнява, защото майстора, този, който ще прави самите стени, имал работа, трябва да се разберем след колко време ще дойде. И се моля на Господ поне началото на юли да дойде за няколко дни да оправи тези стени. Тук сме купили, казва ви, че дали ще сменим, искаме нещо да го подновим, но не знам какво да купим. Има някакви специални такива капаци, купили сме нещо такова, иноксово било също. Парапета иноксов. Надявам се бързо да се запълнят тези дупки, да се шпаклова. Осветителните тела съм споделяла, че са купени вече отдавна. И да изберем боя, да се намажат те тавани, които са доста черни от годините. И със самия коридор да се приключи, т.е. стълбището, аз коридор го наричам. Тази врата да се обърне. И за сега ще останем с тези врати. По-нататък ще видим. То, нали, е хубаво, като се прави на всичко, обаче самите врати са ни здрави. Да, от едно време са, но доста здрави. За сега просто главоболия с каси, с майстори, да идват нещо ни учили, отрязали я по-къса и така нататък вратата и глупости. Не искаме да се занимаваме. Стигани до тук с тези майстори. И тъй като друг, нали, както каза, за стените ще идва, не знам колко време ще го чакаме, мен това допълнително ме нервира, защото като е по-бавно работата, това е всеки ден чистене след тях. Защото много мръсотия се образува и за да се качиш горе да си живееш, за да не пренасяш вътре, това е чистене. Отделно, че като почне да се кърти с самата машина, където се е налагало, въпреки всичко влиза прашоляк вътре в стаите и просто е ад. Щеше ми се за 2 дни да облепя цяло всичко, обаче не става както на мен ми се ще съответно. И така, надявам се стените бързо да се приключи, поне да не се носи повече мръсотия. После трети майстор ще идва за стаята, която ще правим на самия втория етаж. И само сега ще чакаме единия, после чакаме другия, тъй като докато чакаме и нямаме какво повече да правим, нямаме майстор, който ще дойде скоро, ще се започва да се прави ето това. Ето тук е последното стъпало, което е облечено и започва това цялото помещение със същия гранитогрес. И така, в тази стая, помещение,
Ще имат доста работа също. Всичко е пак с тапети, каквито бяха и ето тук. Трябва пак да се махат. Трябва да се изкарат всички тези хладилници и фризери, които са тук, перални, антрета и така нататък. Искаме всичко да се поднови, да се измаже, да се путнат тапетите, да се махнат старите антрета и да се оправи. Тук това нещо също да се пребояди са тавана е лилав, нали, тук светло лилаво, то не си личи на камера много. Да се сложи осветително тяло, както се вижда. Това не знам от колко време е така, може би 2-3 седмици стои. Има тук за къртене някакви неща. Ето тук има за къртене. Не знам точно какво ще се прави. Всичко е в нейлони, постелено, да се цапа възможно най-малко, но въпреки това помещение, ако се изкара всичко и се оголи, може би според мен бързо ще стане, но и това не ми се вярва. Та, нали знаете, лято искаме да приключим в лятото. За нас се вижда малко работа и ако се работи наистина постоянно и не се спира, не се почива толкова, вероятно по-бързо ще да се случват нещата, но като не можеш сам да си го направиш, си зависим. И така, най-накрая ми идва аз да се науча на някаква техника и аз да си правя нещата из вкъщи, защото ми писва. Смисъл, като знам някои други майстори как работят и колко по-бързо стават нещата и сега тук и се изнервям допълнително. Но това е. Ще ви държа в течение. Утре какво ще се случи. И така, до скоро. Здравейте! Най-накрая да ви покажа и нещо ново какво се случва. След, мисля, че 2 седмици работа върху ето това пространство. Вуаля! Всичко е направено вече. Тук ще довършиха. Малко остана за фугиране. Ето тук. Остана малко за фугиране. Соклите са направени, както се вижда навсякъде. Има си цокълче, первашче. Стълбите всичко е довършено и най-вече това голямо пространство го приключиха. 2 седмици за стълбището и 2 седмици върху това. Понеделник има довършителни неща, като фугиране, там някакви дребни такива, като плочки също да слагат, но с изрязване, да сложат таблото, което е за тока, ето там горе, до лампата, където се вижда изкъртено, купено самото табло. И с това приключва тяхната работа. Понеделник ще дадат сметката и трябва да се плаща. Ще имаме 1 седмица пауза, защото другите майстори, които ще правят всичките стени, това нещо, нали, с тапети трябва да се маха, тук това да се кърти, това също с тапети, ние ще си го махнем, то става въпрос за ден работа. След това 1 седмица почивка, тъй като те не са свършили следващите майстори, и другия понеделник ще дойдат и те. Отново са 2. Тук ще правят всичко в тази част. Самото стълбище също те ще го правят, всички стени, и горе самата стая. Ще им предложа да се започне отгоре стаята и вече стълбището, и накрая тук. Ще видим какво ще кажете, ще огледат обекта, въпреки че са идвали веднъж. Надявам се да се съгласят с мен, защото после не искам, нали, тук да е с хубави стени на стълбището и да се разнасят боклуци отгоре. По-хубаво първо стаята да се направи. Ще видим каква сметка ще платим при първите майстори и после при другите, защото те ще правят доста, нали, самата стая горе ще е малко по-нали, ще има някакви неща, няма да е само мазилка и някаква боя, ами ще има поставени на различни неща, паркет, редене и така нататък. Тук също ще, може би от те пясъчните мислим, тук не знам какво ще бъде, подмяна на осветителни тела, на ключове и така нататък. Има си работа, вероятно ще около месец също, защото тук точно месец удари сега, така че надявам се до морето всичко да ни е чисто ново, да може да се изчистим и тогава да се поправим
да си поръчаме разни осветителни тела, нови ключове накрая, да си харесваме мазилки, да си харесваме мебели за стаята. Тук ако ще слагаме нещо на самото стълбище, мислим нещо като антренце за якета. Ще обмислим, но това вече е с течение на времето. Нека майсторите да приключат, да си тръгнат и така. За сега е това. Оставям ви. Привет на всички! Включвам се след, може би, 2-3 седмици, тъй като всеки ден трябваше горе-долу да снимам едно и също. След първата бригада, която залепи всички плочки от дом, приключихме с нея. Веднага като приключиха те, дойдоха преди една седмица друга бригада от 3 човека. Тези хора трябваше да оправят всички стени. Стаята, стълбището и долу в помещението, което ви казах. Сега ще ви разведа. Показвам ви, че всичко е шпакловано 2 пъти. Хората са идвали 4 дни до тук. Но са 3 и работят доста бързо. Ето го това помещение. Цялото. Днеска 2 ръка. Забързо сложиха. Ето тук имаше тръби от парно. Закрили са ги с кналов. Ето тук има тръби. Също им казах да ги скрия с кналов. Може би са забравили. Тези тук си остават и ще вържим радиатора пак. Оставят хората да изсъхне един ден, утре няма да идват. И след един ден всичко ще се маже. Ще дооформят с шкурка, където има грабавини. След това ни казаха и сметнаха всичко като боя, кое ние казахме по-отделно, защото всичко ще се поедисва с различен цвят. Това помещение, стълбището, стаята, всичко ще е в различен цвят. Изчислиха ни. Ще боядисат навсякъде. След това също какво направиха? Смениха това табло. Имахме старо дървено, купихме това за бушоните. Трябва да сложат осветителните тела, които сме закупили. Трябва да си купим ключове. Ето тук са. Имаме доста. Тук само на стълбището. Тук. Ето там. Стаята горе. Трябва да купим. Хората да ги поставят, да измажат. Има места, където трябва да се пълни с материал. След това да се слагат тук отстрани на вратата. Има едни неща, които се поставят на вратата. Това също ще се боядисва. Тук трябва да се купува полюлей. Ето за тук сме купили капаци чисто нови. Тук също ще вземем. Надявам се това, като дойда други ден, тези тръби да ги прекрия, защото хич не ми харесват. Да се боядиса, да се освежи всичко много хубаво. След това трябва, тук вече горе-долу ще сме свършили, като сменят осветителни тела и боя. Остава загоре за стаята паркета да се нареди. Може и ние да си го наредим, но предпочитаме не ни се занимава майсторите да го правят. И след това ще си тръгват. Плащаме и на тях и край. Да видим колко ще ни ожулят те, защото предните майстори доста. Затова решихме декорациите, които ще правим по стаята с различните панели, които сме предвидели, ще си ги поставяме ние, защото те са доста скъпи. Хората не са правили до сега такива. Питахме ги и ние ще си ги купим и ще ги поставяме. Но ще изчакаме те да направят всичко, да си тръгнат, след това на спокойствие вече да видим кое как е, според цвета да си поръчаме и штори, тези декоративни панели, според цвета на шторите всичко да си пасва. И
горе-долу това ще остана. За тук евентуално да купим нещо като антренце за закачалки, за якита. За долу не знам какво ще си купуват и за самата стая да я обзаведем. Това е, но предполагам, че до края на месеца, ако дойдат събота и неделя сега и довършат всичко както са казали, плащаме и край. Поне август месец до морето да сме си направили всичко и изчистили. Надявам се, ще ви снимам пак. До скоро! Здравейте, приятели! Ние приключихме с ремонтите. Искам да ви покажа, ако се вижда въобще на камера, какво стана. Ето, стовището е боядисано с пясъчна мазилка в цвят шампанско. Няма да се види. Ето го. Съвсем леко лъска. Сечението е надолу. Както е стовището, ето така. Чакаме вече последната бригада, хора, които ще идват да слагат осветителните тела тук в стаята и да нареждат паркет. Тези хора се занимаваха само с стените. Ето така, на нас доста ни харесва, но преди малко дойдоха да платим и за парите, които дадохме, просто ние мислим, че не само тази мазилка, но и обикновените мазилки може сами да си ги направим, гледайки този път тях. То няма нищо толкова сложно, просто ние искахме да сме по-сигурни, че ни го направят по-добре, но за парите, които платихме, резултата не ни харесва и удовлетворява толкова, така че мислим следващия път, ако поне тези козметичните неща не се налага да правим, че ще можем да си ги направим не чак толкова по-зле от тях. Поне ще е със сигурност без пари. Наистина цените са безбожни. Не ми се коментира. Ето цялото стълбище, както се вижда, всичко лъска. Тук в това помещение долу, където беше цялото направено също с гранитогрес, боядисаха в цвят бразилски орех. Ето го. Горе тавана е избелен, боядисан. Тук също се очаква лампа да се закупи и да се сложи. Тук всичко е бразилски орех, светличко. Много ми хареса. Не го одобриха много. Затова смесиха с бялото и стана така по-светло. Тук също продължава тази мазилка. Ето още на тази стена, т.е. отгоре като се слиза. Ето тук продължава. И вече другото е с този цвят. Какво още да кажа? Ето за тук също трябва една лампа. Да се изберат горе-долу в комплект веде. Тук тръбите ги облякоха с кналов на парното и сложиха такива розетки, се казвало, да излиза топлия въздух от парното. На двете места тези тръби казаха, че така трябва да останат. Тук не знам защо, аз исках да се закрия. Тези, да си останат, които са най-долу. Там ще е радиатора, но това нещо исках да се скрие. Но, както и да е, не е мое решението. Тук това е за комин. Не, че ще се използва, просто искахме да си остане. Така решихме, купихме ново. Тук тези също, мисля, че едно време пак са били за комини. И те са подновени. Тук горе-долу е това. Остана само да си вържем самата пералня, да се закара там, да се измие хубаво. Вратите са сложени, бяха премахнати, рязани и така нататък. Трябва поличките добре да се измият. Боядисването няколко пъти, така намирам забележки, исках да се доизбели, да се нанася цвета повече и повече. Точно е в тези орнаменти, което ги има. Не е точно това, което искам, не е нанасено явно толкова или пък не става. Не знам, казах, че са нанасяли всеки път, в който съм казала, че искам още един път да се мине, още един път да се мине. Но струва ми се по-жълто. Така, за стълбището ви казах. Има купени за тук осветителни тела, трябва да се вържат. И другата стая, която е, ето нея ще ви покажа. Тя също е боядисана. Ето, тук, и по това имам проблеми. Също виждам някои места на жълто. Но, какво да ви кажа, като искам, аз ще си го боядисам повече. Стените са боядисани в цвят много светло, бежево, капучино, лате или не знам как се води. Този цвят се казваше телец. Тук бяха позоди. Но иначе казано мокачино. Много ми харесва, много светличко, чисто.
Сега ще идват майсторите да слагат паркет, первази сме купили, всички ключове и така нататък. Тук сме взели, това също няма да се ползва, но сме взели ново. Тук ще е радиатора. Исках малко да се закрият тук тръбите, но казаха, че няма нужда. Друго. От тая стая вратите след това ще си ги измием, ние ще си ги дооправим. Те са ни старите, решихме сега да ги оставим тях, да се почиста, защото са доста здрави, да се почистят, да се оправят и ще караме още някакво известно време с тях. И само тази стена остана ненаправена, защото тази стена ще има тапет. Днес ходихме и купихме тапети. Много готини, те са доста скъпички в сравнение с това, което се продава масово. Взехме такива винилови, доста са дебели, самите тапети и тежат. Ще ги залепим само на тази стена, ето както я виждате, не е много голяма, 2 ролки. Взехме, толкова ще ни стигнат, може дори да остане и така. Това нещо ще бъде ето тук. Друго. За сега ще оставя положението така и ще ви снимам вече, когато стаята е горе-долу наредена. И последния крайния етап ще си бладисвам едно бюро, което ще вкарвам тук, но то е от старите педачета. Ще си го бладисвам, ще си го правя бяло и ще влезе и да видим как ще изглежда. Това е за сега.